Здравей, Даниела! Привет, професор Кръстева! Вече поговорихме по темите на твоята професия и кариерата ти на академично лице. Имайки вече опит от толкова години взаимодействие с студенти, студентите ли ни избират или ние ги избираме да дойдат при нас? Изключително провокативен въпрос, поред мен. Човек и го сега ми звучи малко за едно дали родителите избират децата си или децата избират родителите си. Вие преди време бяхте направили изключително интересно клипче, свързано с развитието на студента преди и сега. Определено образователната система много се е променила, заедно с нея и студент се е променил. За мен лично студентите вече имат възможността да избират в кои лекции да присъстват и в кои не, но на първо място преподавателят трябва да избере да бъде преподавател, по мое мнение. Защото когато той направи този избор, той иска да бъде креативен, той иска да бъде интересен. Студентът ще научи точно толкова, колкото желая да научи, каквото и да направи преподавателя. Значи преподавателят трябва да го накара той да има желание за повече знания, повече познания, а не просто да седи в аудиторията и да си мисли примерно за дискотеки или за басейни или за нещо различно. Затова за мен е първият въпрос дали преподавателя е избрал да бъде такъв и е избрал да направи всичко възможно, за да бъде интересен и интерактивен за студентите, а в последствие това си един нормален процес, в който и самият студент избира преподавателя и избира, че това нещо, което му доставя удоволствие и желая той да бъде част от тази аудитория. Добре, и ние имахме преди време един спор с теб, защото бях направила една история и за евентуално професиите, които ще изчезнат в бъдеще. Там си бях позволила да кажа, че счетоводството изчезва и ти тропна с кръча и каза, не, как можеш да говорите такива неща? Добре, но сега вече на сериозно. Какви са бъдещите твои очаквания за развитието на твоята любима професия и нещо, което със сигурност интересува хората? Доходна ли е тази професия? Оправдава ли усилията? На първо място аз наистина бях проучила и почела, че има много мнения на професионалисти и експерти, включително нали, и това, което вие споделихте, че това е замираща професия. На основата на новите технологии и на това, че вече оперативните неща или оперативното счетоводство ще замре. Или точно една от дейностите на счетоводителя да вкарва информацията в счетоводния софтуер, няма да я има. По мое мнение обаче, счетоводителя, както всяка една професия, се видоизменя. Превод на функциите на счетоводителя като цяло се натрупват, налагат се нови изисквания спрямо него. За България като цяло, според мен, тази професия скоро няма да изчезне, защото самата ни законодателна система, самите чести изменения в законодателството, самите казуси, които се проявяват на ежедневна основа, има потребност от счетоводители. Или дори да си попълни един човек данъчната декларация като физическо лице, колкото и лесно да изглежда тя, се оказва, че доста често има потребност от пъсвията на счетоводителя или дори да прехвърли тази дейност на един счетоводител. Професията се видоизменя, да. И поради тази причина счетоводителя трябва да има комплексни познания. Дори по маркетинг, как да се промотира, защото аз осъзнах и направих едно проучване сред мои колеги, че те се сблъскват точно с подобен казус. Как да привлекат клиенти, как да се представят по възможно най-добрата светлина, да покажат, че те имат знанията, компетенцията и че те са правилния счетоводител. А в последващото момент не само как да привлекат клиентите си, но и как да ги задържат. Защото като всяка една професия, това е изключително конкурентна професия. Относно заплащането на счетоводния труд, за да бъда откровена, аз съм била свидетел на много интересни казуси, включително счетоводители с много компетенции, много знания в тази област, които получават малко средства и такива, които разчитат основно на софтуерния си продукт без никакви знания и компетенции, които получават изключително много средства. И всъщност тук идват точно така наречените меки умения, на това ти да се представиш, да бъдеш актуален, а повярвате ми, има доста голям подиум на счетоводителите, те да покажат своите знания и компетенции. Като започнем дори от ходенето по различни мероприятия и представянето си, през различни списания, профилирани списания, в които ти можеш да пишеш
в които те, смисъл да се чуе дори твоето име. И за мен е лично добрият счетоводител и този, който би могъл да печели много пари, а в тази професия наистина има много пари, е този счетоводител, който не се е страхува от новото и продължава да надгражда своите знания и компетенции, не разчита само на счетоводния софтуерен продукт, а напротив има желание да се развива. Много ти благодаря, Даниела. Слушайки те за това как спокойно, уверено и компетентно говориш, ми даваш още веднъж повод да се гордея с теб. И наистина да нямам никакво съмнение, че колеги като теб само продължават да развиват на световно ниво академичното образование в България, за щастие на Международното висше бизнес училище и на цялата колегия. От сърце ти пожелавам да си много здрава, много щастлива и всички твои професионални лични планове, които имаш, така да ги избъднеш, че да бъдеш доволна от развитието на живота си. Благодаря ти за днешното участие и много прекрасен ден. И аз ви благодаря, за мен беше наистина чест и удоволствие. Най-вече ви благодаря за това, което направихте за мен по време на студентските ми години. Защото благодарение на колегите от мен, благодарение на преподаватели като вас, аз разбрах, че това е моята професия и с желание правя, старайки се да бъда като вас. Благодаря ти, за всичко Даниел. И прекрасен ден от мене. Всичко.